Знаете ли, че в Родопите съществува село, което не е обезлюдено заради бедност, а заради проклятие, което е спряло съня на всички жители? Гледайте до край, за да разберете защо армията не смее да припари тук. Сянката на Арда – гладните зидове на село Дядовци. Близо до величествения дяволски мост, скрити в гъстите гори на Родопите, стърчат скелетите на село Дядовци. Днес там няма никой, но това не е просто поредното обезлюдено село. Това е място, което е било прокълнато да изчезне. Проклятието. Местните легенди разказват, че в началото на миналия век в селото се появила странна болест. Не било чума, не било и холера. Хората просто спирали да спят. Очите им хлътвали, кожата им посивявала, а нощем започвали да обикалят около къщите си, шепнейки имена на хора, които отдавна били под земята. Мрачният ритуал. За да спрат неживото, оцелелите взели страшно решение. Те зазидали вратите на къщите, в които имало болни, оставяйки ги вътре. Казват, че седмици наред от хълма се чувало драскане по камъните, звук на ногти, опитващи се да пробият зидарията. Когато звуците спрели, останалите жители напуснали селото завинаги, оставяйки всичко – покъщнина, дрехи, дори снимки. Свидетелство от наши дни. Фотографии, дръзнали да пренощуват сред руините на Дядовци, разказват за свразяващи преживявания. Невидимите стъпки. Докато е пълна тишина, ясно се чува как някой ходи по изгнилото дърво на горните етажи на празните къщи. Черните силуети. На много от снимките, направени там, по-късно се виждат високи черни фигури, които надничат от прозорците без дограма. Гладният вятър. В Дядовци вятърът не свири, той стене. Местните от съседните села вярват, че това са гласовете на зазиданите, които все още търсят път навън. Ако решите да посетите Дядовци, помнете едно правило – никога не влизайте в къща, чиято врата е била зазидана и по-късно разбита. Някои неща трябва да останат затворени.